карахме до 112 са 14 лева и още 6, като ги разделиш на 4, ко става лев 50. Куда ви искам поле, то смешно. 14 са останали лева. Ами колко? Толкова останали, ги смятахме с тебе. Един път 46, после 27 имаш един. Така е първо, кай трябва да платите. Билешки са и тук, да? Диме, ти кажа, че 12 лева май са останали, толкова. Не, 12 лева. Останаха към 14 лева, защото ни степнали, ги сметахме и ги изкарахме. Да. Ти ми кажа 100 лева без 2-3 лева. 112, да. Ти ми каза 112 без 2-3 лева. Диме, са останали вече към 14 лева някъде. От парите, които сме събрали, сега заредих за 20 лева. Тоест, това са тия 20 лева, които... Значи 6 лева, бъде. Ами 6 лева, 4 по 1,50. Кода... Що искаш по 1,50, по 1 лева, кога ще шибам? Аз го знаех, че Шариток въобще нямаше да въобще да ви да, да се отварям устата за... По 1000 км с... С 120 лева. Но не грубо. 118 лева. Колко е бензин сега? Колко е? Аз зареждам от средния доска бензин. Лев 93, иначе е лев 78 или 7. Значи колко е да 6 на 100 лева? Това толкова за това мене. км. Това ме се стана гъс и мъс и хуй, не чуй. Не чуй приказва, бе. А лошо ли бе? Чека да ми говориш, да. Ще е това профира ли? Вече напълняхме вода. Да, е водата да се вземе ти. Не се забрави да даде и вода. Май. Май, кой ще трябва да я пили, че и бахме... Вие ми бахте малко. Шоу не работи, да ли? Той работи на шоу време, те го правят. Каква е тази просто? Сега сама ли бачка, бе? Сигурно сама бачка, със сигурност. Че как се държиш, кой не знаеш как ще? Но като не знаеш как се държиш, не знам. Не бе откачена история, кой е тук. Какво да ти обяснявам? Смакай, ти се случиш от няма продавач сигурно. Или те са ги майнали с цел да пестят? Ти пестени, значи, че това по някои такова нещо за спиене, такова... Ама тя по принцип не трябва да работи сама, ако... Тя няма проблема. Да. Това е по-държанство. Колко брат, 20 лева ли? 20 лева, 5 стинки от пазарчук от тук. Да. 10 литра нещо е? 10. Да. А колко километра бяха? Те там не бяха 990, бяха 988 някъде. А в Пазарджик бяха 805. Какво са решето ми? Пазарджик колко са 150-60 км? Ма ние стои въртени. Да, да, там. Ти мой да... Не. Токът километри не сме измена с обикостия въртенеца, ами те втора, трета, първа, стоп, спи, тръгни, ето и гори. Да. Ми тя е изключена 19 лева и 90 стинки и викам ми тъй не тъй, ако тя се отпъл, то пак стана 20 лева и 5 стинки. Какво доляма? Ами натиснах мърл, това. То пак ли изключи? Но то веднага пак изключи, да. Пусна там някакъв минит, малко вид, грамаш някакъв. Ей, то не иди този вън. Същия. Сега къде ще го оставям? Сега за там малко. Пред нон-стопа.
колеса на нашите приятели, приятели в този чуден град. Няма да ги спечели, бе. А? Няма да ги спечели, бахто, малко, бе, какво става? Няма ли? А, нали са се? Няма, пак да ли? Тежка майка. Предмет ли да бе остане? Да, там на главното. Чай, че тук не се знае кой стои. А, горките. Ей ги. А в тази чуден игра. Гледайте на Качолдо. Право ще бягаме. Чужа, де се качва горе? Кеф ми да се кача. Какво се чукаш колата? По ние каманаци ни я чукат вас. Майко, вънка ще бъде. Чакай, сега да не забравим нещо.